Командъра го тушат на. То дори не знае как си спре каста, брато. Да бяга. А, колко си зле. А, сука. Виж го командира къде застава там да му се радва на трупа. Да, брато, бати. Фот, не се ли пише с две тата? Говориш? Не, фот, курваляк. Ад хот? Да. Некой ти пише ли? Не бе, та арчикът си каза фот. Тия пасторон. Чакай. Що за расизъм? Асенка пада! Асенка пада! Дропи Асенка, виж. На, какво се случва? Стига паметта. Требан си и тава на играта. Това с грушната е готино. Да. Банички. Ай, почахна му слюки да отделяме. Стига ток. Че аз бях сейвал едни на телефона. Не! Фак! Седе, колко си зле, мана! Защо ти биеш? Абе, брато, знаете се как пишат тук? В смисъл, знам, че в принцип и те пишат като нас, нали? Ама... аз не мога смисъл... Да, без кирилица. Да, не, той тук пише на шлокавица. Ама аз не знам как да му отговоря на шлокавица, бе. Цвета, бе. Не, абсолютно същата е. Просто има някакви букви, дето просто не знам как ги. Не съм се интересувал да влизам. Аз не поизвам слагам. Аз ще фана това, не е поизвам. А то даже някой го бил, бе. Тим за другите два. Той до мен има един. Не, аз защо седа там горе, бе? То тук е било оферт. Но тук имаше много хора. То за това. Ти не прави го квест? Аз си за колко малко дари. Не, педал, това си е мой моб. Мой моб си е! Аз съм пусна и двата героя, а? Браска. Та, що продължава спами скила, бе. Само един път го цъкна, бе. Ей, гард от срещия. Не! Тъмън седнах. Тая, знам къде си я пусна. Това е стоя. Сръбкиня. Глей ги, бе! Експорн старт. Не, два ми липсват. Кака стоя? Тай, четах книгата. Не, тия не са сериозни тия молове, човек. Що ми биете лориера, бе? Сериозно? Не мога седна на земята. Спин ту. Mm-hmm.
танки. Е, още 20% ще дигна 43. Но кейф как се чувам в бекграунда на втория герой. Нали ми е мют клиент. Е, тук цакам елфчета с снимки. Та е повече ли ти връзва? Не, ти са промей персонал. А да, това от същата фотосесия. Аз ги видях в другите ги седна. Ба! Ама аз имам, а проблемът е, че ще трябва скрон, така че не е много голямо значение. Е, стоя for the win. Долин. Това е много голямо. Кова пази ме? Всъщност, чай да, да бъхна преди. Той не е труден, просто е досаден, като кът тича на потенция. Стабли пони. Окей. То е бос. Бъди чипо. Да, за кой за кероци? Яре бе! Помпах! Мисля, че набъвих. Майн! Клас! Знае ли е животно? Не, то скива просто в половината кръв в бензин. Тъго е. Ето, бат! Ето, Саша, дропи! То ли? Бафти го крит на главата. Няма как да не дропи. О, фак. Добре. Ще хова една бърза. Е, Сенка. Аз Сенка ти трябва си ударя една бърза. Много ясно. It's only human. Ето е готова, сега само трябва да се изпъш от бига. Идал си бърз, брато. Това вече е малко стресираш от така. Казах, че от тия взела бърза. Ту, факин, фа. А, това как гадно ти свети в монитора. Сега ще свети гадно в монитора. Здравейте. Харо! Хай! Да ви махнете тия ботови с тия дупите, защото... Защото се какво? Че им пръснеш газовете? Давай, кръши. Върши. Добавете ми левел и се насаха за вас. Тигаш бъдеш. Аз с космиста на още 25% ми. Иначе си взех мак. Yeah. Аз си издивам.
Не, по-късно с пеня се събере. Даже не по-късно, пахала си ми. Това сме не знае, кое ще ти правя партия. Той кава на казаческа партия. Да. Всички партия ще ги бием бича. Как го върхи това мапа? Сега да ми падне още едно оръжие. Ах, на мен ще види колко им е лесно. Сега, после умирна. Отидеш до тех, па-па-па. Моето пикане е също ли като на Бастора? Е, жив си! Е, всичко е живо! Много добре. Оф! Днеска цял ден не бях цъкал таб за next target, ама не е сега го цъкаме. You've been playing for 2 hours, how about making a break? Когато ти си прави грешки. Но между другото, за тази рецепта нямам абсолютно никаква представа върто колко мост се е. По принцип. Кое за рецепта? Да. Аз според мен ги виждам нещо от на 5 милиона. Аз сега съм ги пътваме там в... Колко? 5 милиона. Бат, аз 500 хиляди ще съм доволен. Не, какъв шанс. Милион минимум, брато. Знаеш колко пари ще прави бюджетата от тази цъп? В принцип, да. Не, айде да го фак. На хода си аварца. Какъв мишън, бе? Защо ми свети това? Търчи разярен. Ти после си понасява ли тук? Ей, е тия Страгуар май те друг пира. Я да те разбира. Коле командир на то. Да си прахива. И да се въртиш около мен и да не се въртиш, няма ти помогна с командира. Чай са. Той за фак. Омахум. Комуна. Трагва. Да, а не, то пуска бола, бе. Трагва, ра. Как се гледаш инфото на айтемите? Армор, рейд, кенч, там. Къс ти в инвентара. Кликаш на него? А, да. Аз цъкам дясно копче. Ей, плюс едно дефенс отгоре. А, нови си те дропат тия фистовете. Те и фистовете ще свършат май някаква работа. Нали? Ако ги продадеме за нещо. А, мога да директно се трейдни. Да, за трейд за... Спир. А, може меджо. Не, спир, брато. Трябва да се мълтиш. Аз така, 40 лет толкова ще вере, ще станеш варвар. И усещам после как ще поведеш акаунта ти, ще управляваш това. Ще управляваш Елдара, ще играеш това, ще играеш с жилето, ще бъдам майка. Вие с какви оръжия сте? С колко атака? Много! Моето е с 517! Това не ти е дропил, ти е вързал, старши. Ти между другото мога да пробваш да го трейднеш за Magic Attack ставка. Най-добре е. Yes.
There is no reason for you to kill me. Абе, как не има reason, нали мога да дропиш, бе? Има reason. Magic attack, добре, ама. Интересно. На тия скрол вече съм сложили кръгче, къде е правят ауето. Ей, не познава синка. То дропи. То не е важно. Jesus. Е, е, уния там моловете на пътеката, ако ги убиваме, дали ще дропат нещо? Той попа, шо не фарми тога? Фарми. Ко не фарми? Критнах ли? Да, бър. Е, бати. То се тава. Да, бе, да, въпросът е, че... Като трябва критне, не критиш ли го, бъде. Бастър, ти се оправиш ли? А, значи си успял да ги от... Е, не е мана. Това, това е топа. Има да ям хляб до там. Цинка, напитам ли някаква дена тук? Кога дена? Брато, верно не сме напред 4700 на дена? Аз поне как съм тук? Не, никакъв шанс. Не, не. 1000, към 1000 дена съм. Мали! То ти е... 1000 дена, братле! А, не. Просто е досаден мизерник. Дед проект. Е! А, добре. Кой е на Чай, че го критна главе. Аз съм винаги подготвен за твоите филове, бе. Че да го поизвам. Глеждам. Ай, то мога поисам. Прави демидж, иначе е бил майката, бата. Прави малът си ебал демидж, бата, юц. Па! Ех, не пусна, бе! Ах, ти къв си травестит. Нема, пусна рецептата, бата, и сега, нали, сеш. Ресетнали сме това. Нема, нема. Прототивката. Сега ще падне. I believe. Гледай го тоя неща си как не си сили към мова, бе. Е, църво! Е, мушна си дагера в гъза.
Хора, не, мана вече. Мога да ги ползвам вече отдалече. Аз се седам за мана. Издислав! Бата, като критни направо изригвам! Аре, ставам 25 лева с този взимам критикал шанс. Гей, как от време на време се появява някой, който го гони командървато. Чанти от искат много мана, ще си мана пах тия чанти. Защото са групи. Сега си ги пускам сам на себе си. То отидах да удрам гарда, бро, той е някакъв командър спря до него. Е, фелнах. Не, мана. Not enough MP! Enough arrows. Ми припомпаме в 4 тубата. Няма какво правим. То гард е мой. Ни барай. Също. Тъдам. Не. Доста нарочен чин обаче. Пълни се са... Всеки иска легит... Събират се жълтици. Е, виската, а? Поизнана ми критна ли бе, брато? Ай, ти го тапа с магия. Ама и ти си смотан. Бе да си знае, бе. Че да бъфни и ще седна с това. Не това, бе. Ти дефенси даваш по-хуб. Аз с контрол поне на Лоли да набуза нещо графиката още. Еми имаш там Shadows, Models, такива работи. Но аз още не съм видял лотера, но ще го изключа, стигна до вода. Абе. А, тия деца по кемповете. Тия манафите, аз ги видях. Абе, ти на тоя мова ли му взема, бе? Леле... Не си прав. Не, то си беше мой.
Защото видях, че два мога трябва да биеш. Е, опитах се да взема други. Това била вратката. Ако тръгваш да умира, само ми кажи тичай към хилъра ми. Барто хилни, бе. Фунгъс джус. Те дали ще мога ги тръпа? С моите екипировки. Не! Браво. Всичко е точно преценено. И сега повикаш, направил съм милионите милиарди, 123 Red Cross-а и 24 Blue Cross-а. И шо не си набрал, то мегата тъжнявката развиеш. Тук просто еднотка. От 200 денки един. Нищо не имам. Е, критна говор, той не може да го тоор хитна със пева. Нещо много хора дойдеха тук, брат. Да, човек ще каже, че спирове дропа. Роми, то не е ли българина? Те, брат. Блока Дена Сейл Ат. Да беше някаква хубава цена да ходя си купа, но... Бъд бъзи. Колко дена между другото взе? От кое? 21, преди малко. 20 са 15. Mm-hmm. Смятате, значи дистрибюшън е на рандом, защото на мен ми даде 21, са ми даде 16. Ма не, ти имаш премиум, ти да почваме. Ема, на другия герой също съм взел толкова. А, е... Валя, май. Аааа, фел! Мисля, взех 20. И аз 20. Оле, крита поезда на върта. Ого. Оп! Аз взех патка, върт. Хало! И аз. Коли остана? 23. Ма-не-не! Край. Тъх кърт. Оле, мар. Молим се за дроп на спир. Как ти звучи? Като да се молиш за някакви почти невъзможни работи. Ви е пръв почти, да. Други дискорд разпраха, че те ли да оправят дропа на дената и на това, на парите нещо. И на това. Ще се консултират с тия Корея. Деловат. Дали е Nintendo това или няко Nintendo, че си остане така. Nice. Това значи, че до следващия момента не се едва ли? Да, абсолютно. Това е сериал. Да. Остава си така? До сериал. Мангали. Вейт, мангал. То трябва да бяга, бе, брато. Какво става така? Те май по принцип бяха, ама... Просто сме тук гути, до сега не са успявали. Ей, ти ми станаха сини, брата. Нови си те? Те гардианите са... Ей! Абе! А, добре. Си укритнал. Дава. У, гардовете ми се спа. Оля, оля, гледаш та. Аз ще фана това, лей. Ще трябва хи... Хилнеш иначе. Оля, лей. Бегай малко само. Викам, бегай малко. Е, отиваме дефенс по самото. Аааа. Ехе, то батъл хил как критна.
Ай ти двата. А, ей! Мишки! Ден влепо Христо, а майка ти мириса на... Ти покрием гъза с война. Какво ще хва направим без моя полза и твоите шоти, аз не? Паят! Ай сега, цъ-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 цъ. Бат, само пас пирс, ай отиваме... Само и калана трябва да се появи, отиваме на кача. Пърди ти е мача. Измислили сме го. Ммм, 7 дена! Слышим как се ми се трансформира форвард. That's fucking intended. Ха, wasted. Абе, ти дигна лево, аз почаках да имам повече експириенс, бе. What? 30, аз имам малко повече експириенс. Ти по идея трябва да дигаш най-много. Най-високия лео трябва да дига най-много, най-низкия трябва да дига най-малко. И то... Е, ама си смотан, значи! Е, обърках скила са, кога направя? Има командир ти, брат. All yours! Е, са, като дигна след 9% лео, забележи примерно експириенса, дали се поменя. Колко си спомням, колкото по-близко сме един от друг от левела там. А, то пъти беше. Колкото по-малко се различаваме в левелите, толкова повече експириенс има. Някаква така идиоша има имаш. Аре, бе, къде е това много грейто е пълно? Ари, оцели един път шибан скил, мър се насрам, бе! Дюд. Бат, той е дагерис, мисъл. Имам си листе си, бе. Той е дагерис, мисъл. Че ги оцели. Левел 3 ми е скила. Също като левел 1. Убия една гъба и сядам. Да. Слуша чест. Това не е хардкор. Хардкор е когато умреш, нещо се случи и така нататък. Не да се мъчиш и да сядаш и да ставаш непрекъснато. На дроп рейта определено е зле. А дените е много зле. От това от нови сарията, докато стигна до Dark Village, имах поне пари преди да си купа що годи нещо. Може би даже и дагер. Не, не, не. Добре, ай фул сет някакъв най-тъпи армор мой система. На 20 лео можеш да си вземеш вече топ нонгрейд, бе, бро. Сластия. Топ нонгрейд, да не, на следващия етап. Сега съм 6-ти левел и имам 362 парички. Е, добре си, добре си. Ебе. You rich bitch. Nice.
I sense lies. Как имаш толкова, като още не съм минал да ми дадеш такса? Попе, той за това казва, че има тук. Попе, какво старши? Колко пари трябва да бъде? Всичкото пари на света, сега събираме 300 каза за левел 2. Имам 27 хиляди, ще дам 25 хиляди. Още 5 човек. Патка. Престиж. Е, ни го на лайки. Gonna take it and you're gonna whack it. Ей, какви сте командари тука, кой ги домъкна? Не, че да видим някаква дата база, нямаш ли тука? Има класи койки. Не. Ще го фана това. Лапай! Топа е някакъв арчер го. Мале, това ако беше брато спира. Добрато, явно му свършва маната с бол и свичва на дагер. Е, бати Бугаташева, той има дагер и бол. Чай, че тук ще го осъзнах. Пацката. Пацовата. Тапанар. Добър, панафи. Абе, няма да биеш, е. Е, много съм далеч, че го скилна. Е, виж го сега, тоя гард къде е застанал там да го еба. Ке ме хилне ли, Ксения? Трябва ли? Гоблин бригант, гоблин лукаут. 50% шанс, това не е верно. Тим Дрюско. Не сме му интересни тук. Там си говорят за едно време. В Тодор Живко. Ама ти модиш, басторе, и ти си изживял тогава. Да, слушай. Чакай, преди да хода. Страши, къде си? Рекет. Има рекет. Къде викаш? Кафяви ти мечки. Това е под Гудин. Отдолу, къде да идвам? Е, Гудин, направо. Чакай, 5% ми трябва само. Добре, Бастори, ти къде си? Горе, какво? А откъде може с телепорт? Белмар Лейк. Не бягай, Белмар Харвестинг Граунд. Белмар Харвестинг Граунд. Не те виждам на минимал. Просто не беше заради. Бегаш ли бе, гнусен сорса, регата убие командира. Ще полегнеш ти както ония руснак, дето много му знаеш остата. Мистер Дот мога да го беше целя. Чай, аз докато тичам до там ще мине време.
Не, аз моята да го активирам. Кой е клан реворда? Yesterday клан... Ма е персонал, аз го използвах. И да, ето си на всеки персонал. Я? Въобще го пуснах. Да? Не. Ти имам на Кенев Асенки, очаквам да съм на 50% като се върна. Мене... Вика, сега е момента да кинем. MMORPG, many men online roleplaying is girls. Да, че. Верно е това, че това просто е тени. Некой помни ли как се преместваше клан от един човек на друг? Това е много лоша посока се движиш, какво искаш да кажеш? Да, в църквата ме се говориш с някакъв капот. Ай, не се тирам, бе. Батка, гледах ли интерант някакъв този вчера, какво прави? Но си едно кастър, бе. Как ги сваляш? С някакъв ритник. Пада, моли се за боговете, защото кацеят са много интересни. Ехе, тук някакво джудже газарвате с копия се разхожда. Духа! Аз 3% и съм шаман. Чио. Мене ми трябва 3% за това, Not enough NP.
Бастор, тук някъде покрит тебе съм. Доколкото си спомням, всичкото мангал е агро. Как се срекуват? И аз имам точно толкова стана. Така отивам да си ченджа на класа. Вендор. И да, тествам. Абе, дай битам. Нихе, изведнъж нещо много се разбърза китек тава. Това хюменчето, толкова съм го чувал. Аааа, Хайксев! Се дига плюцката, като хвърля на мога. И ще има сет! Това ли е за 25 лева? Сето. А, ми ти трябва ласки да. Гледам да не ти ги удръмна. Вилкомен! Бия соя, сега трябва да отида да прибера парите на старши. Това съм града вече. О, вълк ме пресъща, преследва вътре в града, бе, майна. Това ми ги е бил така. Те не са така за копалят. Кой град си старши? Гудио ли? В Гудио ли си? Да. Те нали са по 12 човека партията? Цъкни, цъкни долу на там, де ти мига партията и виж всичките партията са еди колко си 12. Лева лап!
23. Сега да дигам ли Power Smash? Будил съм на Gatekeeper. Power. Сега какво ще 2 лева трябва да. Ех, Никто Джо вече продава с 9. Но ние изкарахме рецепт ЕСА. За SSD ли? Да, и се чуваме да какво да правим. Може да ме подарите. И аз го предложих, ама никога не е съгласен. Той иска да я продаде много дебело между другото, но не знам дали ще можем. Колко дебело? Ми поне 1 милион иска. За SSD? Нали се... Компрес да, пакет да. Имам така, може да се държите. Де си, бе? То, това е разликата, всъщност. Компрес пак е, че по-малко тежи, първо трябва да направиш SSD-тата и след това ги компресваш. Значи... Да ги зипнеш. Значи не правиш... ви е вързал толкова. Правиш, да, въобще не ви е вързал. God damn it, а това може да ми е спира. Майка ти игра! Правиш ги на такова на пакетче и така мога да носиш примерно 2-3 такива пакетчета. На входа на църквата си. Че, вие е, къде църквата си? Дето ги купуваш от гейшопа. Да. Те това са явно. Къде е църквата? Насам, да. Къде отиди ти? Ти ли си Асан от вас? Какво това? Аз съм попа. Не попа не виждам. Е на центъра на площада в Будио, нали има някаква църква там, на входа са. Катедрала, бе, какво? Вижте ти на мен, сини. Айде, там съм. Не си там, кой град си за тебе? Будио. А на кой сървър? Кайте им войт на Сав Парти. Не Гудио е, Гудино е. А, е шматка. А, не. Та от тебе не го очаквах. Аз от нея виках Гудин. То, колко ми обяснява Гудио, викам, аз имам само нещо, буквата са объркали, сменили, аз съм забравил, че са два гвардия, дах играта. Ти ли идваш или аз идвам? Тебе съм. Thank you. Именно, брат. Отивто на паяците. Аз отивам да фарма паяците пак. Не, нервя за тия паяци. Ча да разлогне ова на удар. Да. Ай, отивам в другия дискорд да си намеря паяк парти. А! Отивам с такива други мобилни психически хора, дето те фармат паяци. Или да хова да се опитам да изкарам SSD рецепта. От спойл? Те имат ли въобще... Такво... Сега може би няма, ама скоро според мен е... Има хора вече или, с някакви... Или да е купа направо за 35 000. Супер ефтино ли бе? Да. Мишо си... Това тип има 3 ватенце, не знам какво се е случило.
Ще хубаво да я вада на спелът босса момент. Добре, айде отивам да намеря някой да ме. Един руснак беше написал във форума: How to make money? Make a mage. 20 лева. Да, и почни. И най-важното, убивал 15 паяка им го е минало. Някакви червени флагове ми се появиха на мапа. Червени флагове на мапа ли? Да. Не. Нема мал собър. Смисъл. Нищо. А къде си намеря книгите, бе? Амулетите. А, те е балил майката, не е ли гросър нещо такова? Аз не знам също. Това са билязни от тези май. Някакви хелпери. Чай да, колко струва. Тия брони дете я, че трябва да смениш после. Buffalo Horn струва 873, а Дена ще го пусне за 500 и ще го купат.
То 58 бат от армора е бил малък. Това е двойно, като не приме дори пасива. Тройвашки. Се ги скара и командари. Е, някакъв генерал даже има, брат. Точно до това сме, бе. Там, където вчера ходихме, ако се сещаш, до входа сме, бе. До телепорта. Не сме вътре, ако се бъдам. Фейлак! Полем. Чай се. Така. Бата, по-лесно ми е да го напиша, колкото да те селекне с мишката, е вил май. Не бе, не си ядай го. Даш дефенс, нали? Даже не е топа, бе, таков. Това от паяците му е друг, имаме щастник. Майнар. Духа е педал. Плескам. Ей, как го изпредим малко, бе.
Да, блин. Това само ще кликнем. Гарди, мисли. Ну, гарди, это дипно. Новиците просто са агресивни и треги. Но те дропат май топ, но грейт фитовете. I don't know, man. Аз ги пръскам. Аз не съм ги спирал. Звука. Предполагам, макар да влезе и чух нещо. Да, вече профукаше. Още 100 кани трябва това. Топ поизъм е нечовеш. Гудио, има ли някъде някакъв квест? Ей, то. Само квест мога ви се роди. А, е... Нема голни арчера да ги избива, е. Тим за един фаса. Ааа, това е тоя армор ли, бе? Защото гледам много хора с някакви различни армори. Знаете така, ми преди такъв файтър като тебе с спир и тоя сет фармише по 8 парка. Е, да, че той... Чакай бе, защо ги е фарбил? Той бил 25 ти левел, предполагам. То се моля се трейдва. Също. Лебил си. Кой линки намери ли нещо? Не, брато, няма линки сервер, всичко пранки. Тия деца и мали хора вече няма хора, брато.
някакъв там скил и то клас и клуба са били най-хуйните сценари. Аз обаче съм махнал си пусна музика, че тази игра така не мога да игра. Нормално. Че той мой си пусна пак музик, само да че му говори. Само и вие ще чувате. Само ако не ти спи за тон. Не, това не е. Върнал ли те с главата надолу? Не малаш. Но още 100 камайка за четирят. Пробвах да изета ви. Браво, драво. Виска си 12-те кадъра. А, умрях няколко пъти от жажда и от глад, защото не можех да намеря нищо. А, не, грешка, един път умрях от жажда и глад, първият път пък ме убиха с братбато на фейс. Да, да, това се случва. Братбато на фейс звучи много. Хвално идва някакъв и ти отдена брата в главата. Дропнах си там някакъв лаунчер. Интересно беше да го видя Battle Royale мода. А, пълен кене. Не успях да намеря сервери с хора вътре. Да, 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 да. Легит смисъл. Ето балота дит мача. Не, бе, има да изгледа. Има Battle Royale. Мод такова. Супер, нали, do it yourself. What the fuck? А. Но е супер тъпо. Си дигаш оръжието на рамо десен бутон, после трябва да натиснеш средния бутон, за да тръгнеш да целиш предмерника. Да. Цел, супер неинтуитивно. Па, не знаеш какво направо, да не може да се стреля като CS. Трябва да държа десния бутон с... Не, стигам бръкеш, свиква се точно за 2 секунди. Свиква се, не се свиква. Не се свиква, играя 5 минути. Супер тъп дизайн. Ти си тъп дизайн. Ти си тъп дизайн. Реално не си тъбата, тия старите хора само са ти бръкят, ма. Ти си по-тъп дизайн. Ми тъп е дизайна. Кой ще държи десния бутон с безименния пръст? И със средния да натисна средния и пак с показалица да стрелям. Мисъл, абсолютно трябва. Всеки човек и то не трябва да го държиш. Ага. Ме изнерви. Разцъкай малко играта, тогава кули. Влезе по сервер, почи да стреляш, поиграй малко и тогава. Много критикали за ето. Май, това ми свърши маната, брат. Майде. И да помня това, брат. Мен ма дразни.
То виж колко мога пълна. Ако ми пуска по земята разни неща, да ги се бърни с тези бъчета. Геге, еш! Гледай к тръвстичета, бро. Гледай го, бе! И отива към вас. Това не беше ли топ... Не, това не беше ли C-грейд всъщност по сърцето? Де. А, такова е D-грейд аз път. Мен това ми трябва за дуалите, бе. Не... Не, това са напълно горе май бях. Че... не си спомням дали топ D-грейда не ми беше Saber Saber. Топ грейда ти е Spear Spear. Не знам какъв Saber Saber такъв говори. Сейбър, сейбър. Сейбър, сейбър по принцип ти е възможно най-лоу грейда, но... Или Елвън сейбър, значи да е било. Погледай го тоя гушто с фалка на брато. Фалчион с топ нов грейд на Сорла. Е там по улицата. Принцип за топа... За топа имаш няколко варианта. Комбинация между Night Sword, Crimson Sword, Elven Sword и още един Sword, къде не му помня името. И Crab Sword. Хиляди дена. Абе, някой проверява ли дегрейда в магазина какви пари са? Да. Нямаше дегрейд. Нямаш пари. Топ грейд е 244 хиляди. Да. Видно. Мама ти! Обранчиве, бе. What the fuck? Ааа, то ме рекомендва. Подранчиве, бе! И гледам къде е дропа, бе! Муше! Мушето, мате, знаех си, че ще реагира така! Аз, защото съм и на другия герой, изобщо не го гледам. Къде е дропа, бе? Слушай, само тътърън, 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 викам, къде е, къде е, къде е? О, да. От
Да имам 3 скрол вампири крейч. Е, защото си имал 20 търтеля. Аз цъкам там атендон. За ресивер реворд, ще не гледам. Ете, таз, скоро ще стане... 20. Ех, добре, таргетно. Кава мана от време има. Че и без това е много. 7. Аз съм готов за партия, ако някой има желание. Си на малка подробност няма партия скил. Защото ние сме се скъсали. Зачути гелясим. Не, имам предвид, че бъповете ми за парти ги нямам. Ти къв клас си старши? Орк шаман съм 20 лева. Къде са ти парти скилът сега? Ми няма пари да ги купа. Попа. Попа. Попът е издрусал и... Аз съм... Не, бил майката, бро. Абе... Старче, ако искаш... Ако искаш си вземеш скилът по-върху DB файт, бе. Къде сте файт? Защото тук няма да изкараш пари. Пари. Къде сте файт? В Dark Elven Village. Не помня как се казваш NPC-то. Дава един квест, трябва да събереш 10 топки отпадъци. Като ги върнеш тия топки отпадъци, ти дава 3200 дена. Трябва да направиш там няколко пъти квеста да събереш пари. Три пъти майте един скил. Да. Да, 9200. Тук събирам по 40 дена от моб, бе. 10 моба са 400 дена. Ако дойдеш при нас, ще събираш по 7. Даже някои дават по 5 заеви. А па други изобщо, да. Това това карам на Доти на Лайбрин. Те са доста пауърфа. Огън е особено. Frost Flame. Виж го старше да прави пати. Мале, какво е тъжно да се сложиш от ти? Ле-ле-ле. Върши къде ти? Не, спрях ги. Аз съм... Аз си табно съм, цъкнал съм 4. Йоп. Да, и мене. Колко иначе всичките сървъри са или dead, или са пълни с ботове. Как са познали някакви такива semi-offи и то official? Има по 5 човека в геран, брат. Бръв. Предполагам, да.
Не, армор екстра. Не, брат, това бе шоти отвратително. Чак ме дразни. Супер unsatisfying. Да. Право е тъжно. Точно тук ли бе? Шот, ма, няма. Той скиди да демиш не прави вече. Умри бе. Ах ти гейк, що? Ай, толкова поземах с толкова позитив. Аз на Оракъла гледам, имам Curse Poison. Не съм го дивал. Kill it, motherfucker! На мен, на теб. И патка! Интересно ме шанса за това Сейбър Ресив. Сигурно процент. Сега ще го видим. Сигурно пак сме в газевърто, вместо дропи и полдропа. Да. 0105. Колко би трябвало да е за копието. Yeah. А, да. Не, а не, копието е 00501. Тоест, това има 10 пъти повече шанс да ви падне рецепта. Нещо такова се получава, да. Где го е? Абе, що нямаме още крест? Е, motherfucker. Ай, това копелинц, къде избягаме? Не знам, нека да бъгаме. И не, тази гнида се прониза като муше да лути. Аха, ето го. Ще го уверим. Ха-ха-ха.
Аре, удари го, бе. Гардове, нови си тук. Ренчи на купо. Колко ден струва да си купиш топ-грейд weapon? No. Над 150. Над 1 милион. Аспект. Ой, извинявам се, но ти 1 милион. В момента 1 160 000. Прозорците на ларата в Таркан са бронирани. Хората. Подготвени. Баха с тия лади сепеци. Да изчака 30 левел да почне да дава пари за телепорти. Но са нови стреля домба. Оле, толкова аз хитне. Гле го е. Как се върти? Велото. То сигурно е бил черно топа. Не, критна е. Значи как критна се едно удръм се шоти, бе. Оп, командър тук се бори. Това е опасно близо. Мисля малко. Тук се премет. Mm-hmm.
Ех, колко. Майде, какъв меч. Или генерала пускаше меч. Как се предвижда това? Ще имам толкова искам. Само ти много си падна. Ще. Но може да бутам ще. Не грей със от друга. По принцип? Бате, брато, вчера ги фармих на една приватка, колко къде беше поснал един час. Знаеш какво поснаха тия всичките генерали и битове на реха? Бих само такива. До към 29-30 лева моби и ноу грейд. Видяхте копеленце такова. Дейво, пидера ме видя къде съм. Къстана парти, парти. What the fuck? Да, аз тук си бях застанал и един по един започнахте да идвате. Тоя педал как ме уби с граната? Повичи! Но какъв ли играш? Но дойде. Който спирит шот? Че толкова се трябва? Аугументират ти кастинг спида и мечик демиджа. Бъфът, демек. Атака.
Ето... Може. Спомва, че. Какво? Кенеф. Абе, какво им пуска рецепция, бе? Nak is invited you to be your friend. Абе. А, на, не. А, на, на, имаш приятели, бе? Знам, като на. Трето ще... 10-20. Ехе, бастър куп, хил-хил. Хилавате е просто... None enough MP! И как по-точно ще се наредиме тук с моби? Да, затова си бях застрал там, защото нямаше хора. Кое дърво се забива овца? Е, много рано да бягаш, мале. Яш магия, бе. Бастора да краде баджовата. Касичка. Ньо, бъфовете пават. Се държа на идея доста по-добре. Точно. Преси си да си с пири с този свет, аз са. С къп, с твоя скъп! Е, е, какво ми пито? Мама, ти дела. Ще има да ги бия на ауе, няма да им дам да мръднат.
ти рандомацията, като кажеш за пъта, ще му кажа срещу една такса. Помнах. Ало. Правиш един трети герой, муше. Екъв стреля, бе, стреля, виж ги, бе! Ама и гардия не ми бие педал. Ще седне някъде и ще продава такса. Билетчета ще къса. Аре, къде се разбегава, тева майкса? Па, тъпите молове. Окапс рейч. Дей го. Аре, яши ти е. А, не умря! Освен като го също среди, може да кажа, че е някакъв доста нервен човечец. По принцип съм доста нервен човечец. Не като мене. Completely and utterly balanced. Ти си пасивно агресивен. Къде то спира, сене? Те правим варворд. Пасив, агресив, флейминг, хомосексуал. Се паше, ама падне ли то спир? Не му свичва веканта. Ето е, трябва да бия Юсъкове. Играта прашна. Юсъкове имат ми мечки само. Не си накъсвай. 11 ден. Не, че мая че да дава повече ден, али че да дава или нещо? Абе, им чувство, че дава повече сумарно. Какво ни напряга в момента? На драго некои клипче. Какво? Връщаш аудио. Павел, гледаш някакъв туториал за гиепор. Да, War Thunder гледаш нещо. Мале, да. Къде е спира? Къде си е спир? Нема спир! Пи-пи-пир! О, гарца! Къде бе? Толкова на вас беше успел да го върти, че се казвам. Мале! Ма такива едва да са ние, седно се правим на ударение. Да, издем се опръшиш и шлак! О, как се забавлява, няма къде си не тези. Това е само ако мукна да бие. Ой, къде ти има закис? Коко, как е новия апдейт, е нещо интересно? На кое? Аз наприх 5-6 игри. Пил, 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 бам, бам, бам. Който един ще дропи. Ето там да ще дропи. Гледай си. Не, дропи, ама не и това, което трябва. Кастера с шот правя по-мах нещо, колко
Един бяга. Сивам. Така се раздропили, бате, че направо не знам къде ги събирам. Ще ме продаваме с пиерия се. А, на, да. Че си славам две в ръцете и един в газурата. Диего, бе! А, е! Бате агресивните майна. Не трябва, майка ти игра! Ще не става тъй да се критише му. Пак ти... Че, че критах гарда с поиск взях в минутата. А, на, на. Ще взема нещо. Как хубаво са да тук ни 35 000 солшота дегрейдърто. Да. Купил си 35 000 солшота дегрейд. Преш си дигна випа на 4 по някакъв начин. Аааа, животно. Търсим кога ще ги ползваш. Само ми дай Degrade Weapon, Вадо. Значи ще ти намерим Degrade Spear, ле? Чекаме кой е Degrade Spear. Бали. Оптимистично съм настроен. Ммм? Оптимистично съм настроен, ми към. Ммм. Ей, какво раб живе, бе? Най-шибаният 3D, дето мога да пусне, май може да падне тук някъде. А, този пак се си цъка, да. Това е третия станал. Ол Махун Дженерал, братър. Да, Ол Махун Дженерал, да, добре, аз съм така. Рейд пост. Не, мога да риболовства. Ха-ха-ха.
стените дигна 22 ват. Със сигурност не е отрибувал да дигна 23. Сигурно е намерил някакъв бот. Или сигурно е за бот и паяци, въртой. Не му се говори. Може това да. Защото на паяците дигаше доста бързо експириенса, майните. Да. Асенка, между 6% и половина и 8% е шанса да падне глева от Queen Ant. Мяре, отиваме. Ама трябва 30 някой лева май да сме. Това е бос, бе. Да, бе, ще поумреме 50-60 пъти и ще го убиме накрая. Де греч. Другите гледаме, всичко са крафтени, бе, бъл. Пада ли това? Forgotten Tepa, Kruma Marshlands. Marsh, Staccato, Worker. Каква? 40. Добре, да? О, Сенка, тука сме, смисъл. До 40 лева сме тука. О, махун, гарда. Не ще падне, викаш. Тука сме, брато. Смисъл няма, тука сме. Смисъл. Наистина не се ебавам. Абсолютно тука. О, махун, гард, пуска спир. Аре бе, седо тогава мога да дропи, че бил магнат. Колко време има да ми стане сили на ума ударът? По една семите ще го бия. Еми... Да не си дигавал и да не си купувал премиум, брато. Бай стори. Той къв ти е нови са на тебе. Дъно си. А той си даже. На нас. Не, не са ли първо? След сините му сини си. Попадна по принцип малко, ама не много.
ако падна ми на пъфера, ама на то те падна 100 хиляди. Аз то експириенс. Преди съм взимал 86, аз взимам 76. Така ли, 860. Не, не, появяха се. С един арчев си ги беше по-рано. Те беха за някой от... или за арчер, или за дагерист квест. Ти ли те имам? Ара бе, къде спира? Искам да видя как пада на земята, разбираш? Good work! Видях вече как пада компаунд. Само ти кажа, че и на 10 не пада. Со. Не се ебам. Ще. Пет залепен. Не, не, мас флинг. Мас дайн. Ти искаш да бъде. А, пак. Не, пари. Колко му атак? Не, че аз да не се опакам. Това съм аз. Сега ще дигна още 2%. Е, бие гарда, е, мангал. Крак се пълно. Звън! Не, спир. Шмак. Като на Никола огледалото. Подушваше го, подушваше го. Ама някакъв командир го и не... Кой огледал, бе? Е, мирара, бе. Огледал ли души, бе? Ще му падне мирара в пата. Огледал, бе. Мале, колко е дърт. Смърт смята, бе. Мирар, кво е, бе? Огледал. Не е задължително да е огледал. Не, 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 не. Ми.
Не, кастър са, защото не мога да отбързвам. Няма, има 3000 от квеста там, от не квеста. Да. Трябваше 2500. То гард е мой. Мой гард. Добре. Пай да. То оптимистично настроен е бил, къде съм почнал. Доста даже. 35 000, брато. И ни, Спирит, ама не знам дали бяха блесет погрешка и тук. Поне ще ти стигна. По... С кой съм? Да, просто. Ни по какво иска да не. Виж, поне маговете са пребани да не мога да върхим. Клас! Вилка си пал на гарда отзаде маминката му мръсна дръж, като се тръгнахме. Но 35! 24 или 5? Не. За 22 на буфера. А, иначе съм 26 с това. И като го дигна, мисля да направя малко почивка преди следващата сесия, като се върнат линейката, каланка, байхонга. На влакчета, на мъкчета. То трябва да падне това. Спирай, ще правим вълчета. Иначе правим жалкарчета. О, тук Карло е спомнал. Найкъде. Дроп с пиорите на следващата сесия. Ах,
На, командира! Не! Кой бе? Взей то, критикал хил! Вече тръгнах. Жии, да хил. Не, не! Not enough mana. Деба, майка ти деба. Аз чу, що не касам. Not enough minerals. Не знам да го е бъв газа. Общо се. Да, ще паузирам. Мене ми стана и толкова скучно, че... Колко нормално. Изобщо успя ли го направиш някакво? Ти ли? Кой е квест? За е, то са сайтите, нали? Как там да ходиш за пари? Не, не е. Беше виша тогава при нас, бе. Падна ми тука една глава от някакъв чук и за 8000 си купих единия чант. Това чакам да падна още една глава, си купя втория чант и ми това. Ау иска... Ае? Аз се не казвам, викам да слота рецептата за 5 милиона, ако нека купи, купя. А, не, няма да мога да я продадем изобщо. Ама не е смисъл. Може си е купил и да не му трябва. Ти ли ги произвежда? Няма да изключва кината скоро. Да, Нетрико, с удоволствие ще дойда при вас, защото не мога да танквам. Правя демидж, ликувам, но не мога да таквам. Да, между другото чува, ама нива слуша. Следващата сесия. Това въпрос е Resurrection... Не е Resurrection, Concentration няма пум. Не ми трябва. Тия Attendance Coins. Давай, събираме ги, ама не знам за какво. Attendance Coins, бате, там... На всеки първи ред. Какъв първи ред? Нали имаш Attendance Reward? Ти откъде имаш 50? Аз имах 20. Следващата седмица ще вземем 75. 50 гилдкоина сигурно има. А, не, имам 50 Attendance Coins. What? Чакай, що имам 50 Attendance Coins? Аз си един. Не, Attendance Coins. А, не бе, това са Attendance... Те, Клан Coins-овете бяха за Social. Да, с Attendance Coins-овете, там един скриншот бях пуснал. Сринта. Откъде си такова? Тоест, 7 коина... Не, не са Hypers, те тия Dimensional Merchant. Тоест, 7 Attendance Coins-а са ти 100 шота.
Мога и издъпам някой друг шот там, ама... Нали на Хиггса, там на Options, дето ти влиза в дясно, имаш второто ти attendance reward от там. Е, първото ти е дал 50, така е първият дат. Да. Първото а, питане е от... Ти сигурно си взимал шотовете вече. Ама аз с клан коин си взимал шотовете. Сигур. Изял съм. Сигур. Аха, тука. Бия си ескейпа, ама там при хората. Той бастър е тука. Просто нещо е изплискал. Не, не, двата кира. Те... Преди не са изчезнаха. Баси, пъби.